Представяме ви Citroen C3 PureTech, компактен градски хетчбек с свеж и отличителен дизайн. Моделът е оборудван с 1,2 литров бензинов двигател с мощност 83 конски сили и 5-степенна ръчна скоростна кутия. В купето ще откриете модерен и функционален интериор. Оборудване с климатик и огледала, кожен волан, както и 7-инчов сензорен дисплей. Системата Mirror Screen осигурява свързаност с Apple CarPlay и Android Auto, което ви дава достъп до навигация, музика и други приложения директно от телефона ви. Налице са и камера за заден ход, предни и задни Parktronic сензори, както и Cruise Control за още по-комфортно шофиране. C3 Shine предлага достатъчно пространство за до 5 пътника, като на задния ред има и Sofix захвати за детски седалки. Макар и компактен, автомобилът е проектиран така, че да осигурява комфорт на всички пътници. Багажното отделение предлага обем от 300 литра, подходящ за ежедневни нужди и кратки пътувания. Под пода ще откриете комплект за смяна на гума при нужда. Автомобилът разполага с множество модерни системи, включително асистент за поддържане на лентата за движение, система за разпознаване на пътни знаци, автоматичен спирачен асистент Active Safety Brake, датчици за налягане в гумите, както и система за следене на умората на водача. Този автомобил, както и много други проверени и надежни предложения, ще откриете в Outlet Cars. Всички наши коли са проверени с пълна сервизна история. Предлагаме също така и безплатно тестване преди покупка. Очакваме ви във Варна и София на посочените адреси.